Обичам или обичах по-рано да пътувам. Обичам морето. Обичам огъня. Много обичам да рисувам. Обичам фотографията. Имам хиляди снимки. Когато все още се работеше на лента, имах, може би, най-добрите апарати в България професионално. Имах лаборатория, която беше тук, в тая стая. Включително и цветни снимки тогава съм правил, съм помил като дете. Всъщност, бях на 7 години, когато започнах да се занимавам с фотографии. Имаше дворец на пионерите тогава. И двореца на пионерите имаше кръжок по фотографии. И аз бях 4 или 5 години в кръжока. Доста неща научих много там. Аз нека си... Първо, не ми е много лесно да говоря за себе си, но освен това не се стрема към успехи. Не ми е... Когато правя нещо, го правя, за да съм доволен аз от себе си, а не да другите да кажат ли колко си добър. Чуждо ми е. Не, затова и не мога да ви кажа. Имал съм успехи много. Като архитект печелил съм международни конкурси. Стотици сгради съм построил. Но това си е професията. Това го правя всеки ден. Но не мисли. Казвате, да. Кои са ваши изгради, които хората биха, които знаят хората? Които знаят хората, в София са малко, аз работех в чужбина. Част от сградите ги нема, защото примерно в Либия почна войната и там бяха унищожени, в Сирия същата история. Тунис, Алжир, това са страните, в които предимно съм работил. Затова заминах за Мозамбик, оттам в Зимбабве. Бях 6 години директор на техноспорстрой там. Отговарях за района на Южна Африка. Не само Зимбабве, самата Южна Африка, Намибия, Гола. И там доста скитах. По места, по които сега човек нощно може да отиде първо. Нещата се промениха вече, не е толкова спокойно, колкото беше някога. А и е доста далеч, аз 10 000 км, които се пътуват. Да казвате, нещата се промениха. Те едва ли се промениха от само себе си? Какво ги промени нещата? Състезанието. Има една чудесна песен на Висоцки. Тази станция четвърка първачей. Там всичките искат да бъдат първи. А в Южна Африка заплашваше да стане една от великите сили. Ние малко я познаваме тази страна, но все пак само да припомня. Те беха на... имаха технология за производство на атомна бомба. Те направиха първата сърдечна операция в историята на човечеството. Доктор Бернар присъди сърце. Не знам дали си спомняте тези неща. Имат огромни запаси, които мучиха, и Африка се крепеше на тях като на фундамент, който се разклати и Африка рухна. Разбира се. Защото не знам колко ви интересува темата, но Европа е вързана с Африка. Че всичките тези страни са били нечии колонии някога. Те са давали ресурси, давали са работна ръка, изхранвали са колониите, много пари. В момента никой не се интересува от Африка. Америка не се интересува, Азия не се интересува. Големите, Китай, Япония, Корея, те не се интересуват. Никой не се интересува. И Африка продължава да тежи на Европа и продължава да консумира това, което някога е давала, сега си го взима обратно. Вие
казвате, не се интересува. А възможно ли е да имало обратната, да го кажем, глобално политическа тенденция и интереси да не се развива? Значи, конкуренцията в света е ясна. Тя е между Щатите и Русия. Както и да се нарича Русия. Съветски съюз, не съветски. Това са двата колоса, които се борят. Европа се опита да създаде форма на противодействие с Европейски съюз, защото всяка страна по-отделно европейска е по-слаба от тях. Съюзът все още има шансове да бъде толкова силен, колкото са тези две държави и да има някакъв баланс. Тоест, когато му сложиш един воденичен камък като Африка на шията, той почва да не му стига въздух. И другите печелят, и едните, и другите от тази работа. Какво говорят в момента един за друг американци и руснаци е съвсем отделен въпрос. Това, което вършат, е да се опитват да не загубят първенството, което са успели да постигнат. Историята е политическа наука. Тя не е като географията. Там връх мусала си е връх мусала. Докато тук Хана Спарух много гледни точки има в историците. Кой е Хана Спарух и защо? Аз се опитвам да направя нещо, което мисля, че те не правят. Те са професионалисти. В никакъв случай не омаловажавам техния труд, знанията им и всичко останало. Но те нямат време, може би, да погледнат глобално нещата. Всеки от тях, за да може да върви напред и да бъде в първата редица, се състезава на много малък отсек. Значи всеки хваща едно парче от историята и работи върху него, там копае, съди, жене, добива, слагат му ордени, медали, той продължава нататък и така е. Когато се сменя политическата система, историците са изключително удобни и необходими, защото те могат да обяснят от позициите на изискванията на партията, която ръководи, не говоря само за комунистическата, макар че там нещата са най-изявени, да обяснат историята такава, каквато трябва да бъде обяснена. Примерно една тема, която е изключително табу в България, кой всъщност е Левски? Какво точно е правил? Не дай Боже да кажеш нещо за Левски, което не е свързано с клишето, от което е лепното на Левски. Между другото, Левски е създател на българската полиция. Това е първият човек, който се занимава с разузнаване. Да, той, Левски, това е правил. Той е имал назначени хора в всеки революционен окръг. Никой не е знал. Знали си, че има такъв човек. Но кой е бил човека на Левски, никой не е знал. И той е гледал какво правят съответните окръзи, комитети, как се държат, на къде отиват нещата. И само Левски е имал информацията, която му е била нужна. Той не е споделял дори с революционния комитет, централния, защото не е искал да сподели. Има много интересни неща. Когато започва процеса срещу Левски, тогава се намесва граф Игнатиев и с едно тайно писмо до императора обяснява какво се е случило в България и получава тайно нареждане. Сега те минаха 100 години, са пресекретени документите, който се интересува, може да го прочете. Той е причината да влезнат тези съветници в процеса, които на практика се съгласяват с смъртната присъда на Левски, защото те са били
такава е била системата, че те са можели да се противопоставят и да не го направят. Но Русия тогава не желая България да дига въстания, да се освобождава. Друга е ситуацията. Как да го кажеш това сега? Има нещо, което аз не мога да разбера. Има русофили, т.е. хора, които обичат Русия, като почнем от вазофи, стигнем до наши дни, нищо лошо няма в това да обичаш една страна. Макар, че Вазов не е виждал Русия, отваряме една скоба. Че Вазов не е ходил в Москва и в Петербург, той е бил тук, в това, което сега не е Русия. Така че това е много смешна история и цялата дъндъния между Украина и Русия за части, които не са украински. Който и да вземете от нашите възрожденци, който е ходил до Русия, той е ходил тук. Ходил до Крим. Това му е била Русията и това е виждал. Това е друга Русия. Там по друг начин се живее, други са отношенията. Но това е ден въпрос. И има втора група хора, които обичат Съветския съюз. Че това е един абсурд. Царска Русия и съвременна Русия не са Съветски съюз. Няма как да обичаш и Александър и да обичаш и Ленин. Това е абсурдно, това значи, че си дебил, който не разбира, не познава историята, не знае за какво става дума, но ти си ги обичаш. Значи те са избили помежду си, те са врагове, ти ги обичаш двамата. Липсата на информация е пагубна за цивилизацията. А нежеланието да получиш нормална информация е пагубна за отделния индивид. Тези хора те предпочитат да не знаят това, което са си намислили да бъде така, но в никакъв случай да не разберат истината. Защото казаната истина става правите глупа във собствените ти очи. Защо ти така си мислил, а пък то не било така, ми било онака? Няма как да мислиш по друг начин, ако нямаш информацията, за да можеш да смееш и да кажеш, да, тая информация аз разбирам. Тя е такава, може би греша или може би не греша, или ето вие грешите това, което ми поднасяте като информация, не е верно. Това е пропаганда на информация. И така нататък. Да кажа, аз не се противопоставям нощо приятелто. Аз имам собствено мое мнение и го изразявам тогава, когато съм убеден, че то не може да бъде оборено. Аз започнах да, т.е. написах книгите за българите. Не знам дали трябва да ви я покажа, ако не ще го изразите после. Значи това е едната книга, Очите на Бога. После ще ги снимате, ако искате. Ето. Това е историята на света, който е разказана от сътворението до глобализма. През историята на евреите. Когато започнах да я пиша, събрах много материал и за българите. И реших, че така както евреите са значими за световната история, това не може да го отречеме от Христос до Маркс и преди това и след това имаме твърде такива тесни взаимоотношения с тях. Започнах да пиша за българите и написах другата книга. Тя е пак Очите на Бога. Това е историята от сътворението, пак както другата, до Берлинския конгрес. Това е историята на България, такава каквато аз мятам, че е била реално като история, а не измислената и нагласена история. Това, че България не е на 1300 години, на много повече, но спорим факт, то няма как да бъде. В тези 1300 години, че сме вършили повече глупости, отколкото всеки друг народ е вършил, това
историците не желаят да го пишат. Много малко хора. Без да ги обвинявам, в разговори канат на студия, телевизионни, говорим, спорим и така нататък. Историка казва, ти къв си? И ти история ли си завършил? А след едно, ако той си купи диван в къща, аз да го питам, бе, ти архитект ли си, че си купуваш този диван? Нали, всеки има право на избори, на мнение и е доста, да кажа, неинтелигентно да се опитваш като аргумент да изтъкваш това, че някой не е професионалист. Това означава всички артисти, които половината са лекари, другите са инженери, другите са не знам какви си те, изобщо да не могат да излезат на сцена. Има художници, които не са учили в академията. Аз съм учил 5 години рисуване, но съм учил в следването си като архитект рисуването. Нашето рисуване е малко по-особено. Аз и до ден днешен рисувам не като тези от академията, рисувам си като архитект. Да се върна към темата. Първо, вековната, така не е вековна, но горе-долу век на бра, лъжа, че сме славяни. Вероятно, много искаме да сме славяни. Славяните са едно огромно море хора и винаги бихме могли да бъдем спасени. Но историците казват, имаме този корен, езика ни е много сроден, близък до славянския, обичаме Русия, мразиме Германия, примерно, и ето, ние сме славяни. Само, че има други науки. Това, което историците забравят. Значи има генно инженерство. Когато провериш гените на човек, можеш да стигнеш първо откъде е тръгнал, какъв е происходът му и в край на краищата наследствеността му какво съдържа. Че ние съдържаме в нас, в гените ни, има твърде малък процент славянска кръв. И нямаме славянски черти. Нито вие сте славяни, нито аз. Росен може би, защото е русичък. Но ние не приличаме на славяни. Ние не се държиме като славяни. Сравнете сърбите, как се веселят, как се държат като народ, така нататък, и сравнете нас. Не казвам, че ние сме положени, просто сме различни, не сме славяни. Стъпвайки на едната неистина, като база, и от нея, когато почнете да градите теориите си, можете да изградите всичко, което искат политиците. Значи политиците искат ние да сме славяни, за да може Русия да ни освободи. Остане се вика ТВТЛ и те току-що през Крим до Москва дойдоха и гърмеха по нас, ние сега ще ходим ги освобождаваме. Значи при тях до средата на миналия век ние сме не тая България, за която ние си мислиме. Ние сме онази част, която е долу по Волга, Дон и там, където е била също Волска България. Една от глупостите, които бъснат се пак в тая част на историята ни, кой е Аспарух? Как се появява? Защо тръгва? Неговата история е криминален роман. Той е невероятен. Но, първо, той е накратко заложник при Чичо си. Чичо му няма други деца. И, там малко гръцката система. И, даваш близък роднина и ако нещо сбъркаш роднината от тях. Само, че той става полководец, благодарение на чичо си. Започва да управлява до Дунава тези военизирани части, които са били част от наследството, което той е получавал чичо си.
Братята му, всеки си взима неговия род, някакво парче и всеки духва на някъде и той остава на практика без армия. Сега, историста казват ми, да, той без армия, но той е събрал армията по пътя, пък тръгнал е. В момента, в който хазарите се тезат гърба и Византия е пред теб, е ти да тръгнеш с една армия като Бранка Леоне напред-назад, това просто е абсурд. На те това не им прави впечатление. Значи той наистина се е движил без армия. И затова е оставен на мир. Затова никой не му обръща впечатление. Историята е малко по-различна от това, което ние учим. Значи, тогава рода Дуло, който много не си иска да е български род, но той не е съвсем български род. Той създава България като държава, която да може да пази богатството, което те притежават. След това вече има, разбира се, в последствие много български царе са от този род, но първоначално те са отделни. Те са путали и между хазарите, и между българите, там където може да се запази това, което те са натрупали. Те са имали твърде голямо, огромно богатство за онова време, което не може да се пази от шайка бандити, то трябва да се пази от държава. И когато Бат Баян се прегръща с хазарите и стават първи приятели, там каквото останало от черните българи останало, те решават, че в тая ситуация няма какво да правят на територията, която се заели, трябва някъде другаде да отидат. И решават, че това някъде другаде хубаво да не бъде близо до хазарите, по-добре до Византия, отколкото в тази час. Натоварват каруците, натоварват това, което трябва да се спаси и Аспарух взима стотина полководци със себе си. Веднага и хазари, и византийци виждат движението, виждат за какво става дума, но понеже той е четвъртия, който напуска територията, знае се, че другите са напуснали, дават им кодора да минат. Той старци, деца и някакви такива, да речем, генерали, на себе си генерали, които явно и те се спасяват, нека пътуват, нека си пътуват. Армията му е тук. Той е бил командир на тая армия през целия си съзнателен до тогава живот. През това, което не се е помъкнало по пътищата, го е чакало да дойде, за да може да го глави. И това, което знам от историята, е, че това са предимно траки. Тоест, държавата, която се образува, е българо-тракийска, а не е българо-славянска. Говорим 7-те 15-те славянски племена, 20-те, не знам колко славянски племена, няма такова нещо. Първо никой не ги избрава, второ никой не знае за тях. Всеки оттам е можел да бъде племе, казва аз съм господар. Второ, България няма територия от Дунава до Стара планина. Територията е от Карпатите до Стара планина. Това, което е днеска в Румъния, то е било българско. Там то, никой не го отрича, само че не говориме за него. По други, пак политически причини, а не нещо сериозно. Славяните се появяват на полуострова, т.е. те са докарани от тази страна на Дунава при Крум. Тогава той пише и законите. И ние се чудим, защо изведнъж никой друг не писал закони, Крум се едно постал да пише закони. Значи той има проблем с обединението на нацията, независимо, че това са различни племена, вече българо-тракийците са достатъчно стабилни и мощни, но славяните им трябват, за да могат да произвеждат храна, облекло, обуха за тая армия, те бият почти през цялото време.
До тогава северните са имали един коридор, по който са минавали покрай Белград до Солун, където е бил големия пазар и обратно. Че, замръкването на славянин в българска територия значи гибел. Те не са влизали в територията българската. Когато се променят законите, те са драстични закони. Че ние не са запазени, нямаме ги оригинални, имаме тълкуването на законите от Византия, от което разбираме какво е пишало в тези закони. Тогава се лишават от наследственото предаване на властта Божия. Тоест родовете са ликвидирани, избира се, назначава се ръководител на областта от царя, а не по наследство да се приема. Променя се военната режима и се променя отношение. Тоест не кради, българите не са крадели. Значи това да не се краде, да им режат ръцете, и това се отнася за славяните предупреждения, че те не би трябвало да вършат това, което са вършили, за което българите не са им режали ръцете, а главите. И така нататък. Сега аз ви казвам няколко случая от историята. Виждате ли нещо срамно или недостойно записане? Не, няма. Ако не е политиката и отношението ни към историята, не чисто научното, а политическото, тя ще бъде друга история. Аз завършил съм 73-та година. Доста отдавна. А как попаднах? Почти случайно. Защото аз изкарах много тежка казарма. Бях един полк за охрана на генералния щаб и там ни спъкваха от учение. Както идеята, бях обявен за неблагонадежен. Тогава баща ми Бог да го пости го викаха да го предупредят, че ме пратят на военен съд, защото такъв като мене не може. Една от причините беше, че не се заклех. Тоест всички казваха заклех се, там мина цело знамето, аз обаче не казах, че се заклевам. И причината беше, че там ние се кълнехме да партията, не помня точно текста, но трябваше да се закълна и че много обичам партията. А всъщност не обичах и никой не съм обичал. В фамилията имахме такъв един проблем, който Вуйчо ми беше осъден на смърт от Народния съд. И аз бе искам да баба ми в последните години, когато е можело, продава една гора, доста голяма. И прокурор решава, че му е сбъркал името. Всъщност не. Си е бил не без известия черния капитан. Та човек си изпълнявал задълженията, защото за това съм опаща и това бил убеден антикомунист. Не е вършил зверства, командовал е жандармерия, която е ходила. Спасява мандрите, да им крадат кокошките и сиренето и да... Така. Той доживя до дълбока старост, беше в Белене и настроението не беше към новата власт добро. Сега, колко къв съм имал аз на 16 години, за да демонстрирам. И то тогава, когато вече комунизма в България беше твърде напреднал. Сега си давам сметка, че не е трябвало да го правя. Исках да следвам литература, но от нещата, които правих, пишех. Бих написал 3-4 сценария за филми.
след това фотографията, която и бех прият. И тя беше полувисше образование тогава, 73-та година. Не знам защо държах, че трябва да имам такава представителна. Най-лесното, което можех да направя, е да кандидатствам архитектура, защото рисувах. Там бях 3 изпита по рисуване и математика. И ме приеха архитектура и така станах архитект. Това, че не бех мечтал от малък да ставам архитект, както много мои колеги са мечтали, след това ми помогна твърде много. Аз, когато не успея, не изпадах в кризи, майната, следващия път ще успея. Докато при тези хора има една такава не знам точно как да го нарека, но един срив, стрес, в който седаш, почваш да мислиш и нищо не измислиш. Той казва, леле, аз какво правя тук и защо съм тук? При нас мъчното е, че почваш от бял лист. Образът ти се ражда в главата, сега можеш на компютъра да го правиш, но тогава нямаше компютър. И трябва това, което ти се ражда, да можеш да го пресъздадеш. Значи, има една връзка, която е доста сложна, мисловна, която е и вече трябва да имаш и ръка, за да можеш да го правиш така нататък. Това, че не бех се съсредоточил само в това да правя. Преди това бях се занимавал и с фотографии, с писани, с рисуване, с какво ли още не. Твърде много ми помогна в професията. Аз бях доста освободен като творец, като архитект. Второто нещо беше, че нашата професия е мултидисциплинарна. Тя е универсална професия. Тоест не можеш да знаеш само архитектура. Трябва да разбираш и от конструкции, трябва да разбираш от технологии, от какво ли още не. Аз започнах, най-много в живота съм справил болници, което ме накара да изуча почти всичко в медицината. Включително тук все още имам учебници по медицина, за да мога да знам и да разбера какво и как трябва да направя. Верно, че имах технолози лекари, които работеха. Това е нещо, което е паралелно с професията. Ако искаш го правиш, ако искаш не го правиш. И освен това трябва да знаеш и някакъв физик. Тогава учихме руски, който на мен не ми помагаше. Нямах нужда от руския. В смисъл, че тук казвам, че са малко книгите, но фамилията, от която произхождам, по бащина линия, е русофилска фамилия. Значи там всичките са с руски имена, четат само руски книги и така нататък. И аз горе-долу знаех руски, колкото знаех и български, така се случи. И в момента го знам достатъчно добре руски. В смисъл, че мога да си поискам вода, да не ме набият на улица, да не каже някоя сторотия, като отидеш в Арбат, защото може сритат, ако не знаеш какво да говориш. Но трябваше да изуча някакви езици. Започнах да уча френски, не ми се отдаваше. Малко ми е... Не е език за мене. Английски ми пасна добре, предпочетох се. Това научих португалски. Трябваше да отида да работя в Африка. Там, между другото, с завършването влязах в Техноспорстрой. Техноспорстрой работеше само в чужбина. Той беше създаден, за да работи в чужбина. И така ми мина живота, всъщност. Аз само там съм работил, не съм си сменял работата, докато напуснах в един голям скандал с един голям простак, който ми беше директор. Казах ми си довиждане. Аз минах частна практика. Работейки в този Техноспорстрой, с вас не се ли свързаха службите да ви дадат някаква допълнителна задача? Не. Това са легенди с службите и с задачи. Службите си имаха хора, дето си вършиха работата.
Ще имам чувство, че те не се занимаваха с по-интелигентната част от обществото. За да работиш в службите, трябва да си малко по-кротък и по-така да не имаш чувство. Службите за какво могат да ти служат? Да излезеш в чужбина. Това беше тогава. И аз нямах проблем да излезе в чужбина, но просто е причина, че аз носех пари на държавата. Значи моите проекти се плащаха достатъчно добре, за да мога. И без да чукам на вратата на директора, те ме пращаха, за да отида да си свърша работата и си вземат парите. Това, което обаче знам, че е ставало, със сигурност, е, че в докладите, които пишеме, защото правиш отчет, като се върнеш, в който финансово трябва да си предиш. Това все пак валута, която харчиме и ние скарвахме прилични пари. При положение, че примерно долара беше 30 лева, аз получавах 3 долара на ден. Като командирован, това са 90 лева, 100 лева. Ми 200 лева ми беше заплатата. Лева разлика. Ако бех част от службите, щех да поръста в иерархията. Аз станах директор след 10-ти. Не преди това. Преди това никой не ме, дори не съм ставал и партиен член. Не са ме канили, не са ме викали и аз не съм се натискал да отида. Не съм и кандидатствал в партия. Това е докладите, които правихме, но докладите не са засекретени, те не са нещо, което... Но там трябва да пише. Видях се седи, кой се свърших, еди, какво си и така нататък и така нататък. Нормален доклад, написан с имена и подписан отдолу с име, не е подписан с псевдоним. И така, това е? Ами това е къде съм работил, къде съм бил, не е толкова интересно. На млади години. Това е съпругата ми, която също е архитект. Сме работили заедно през цялото време. И това са части от конкурси. Едно време нямаше компютри. Това всичкото е правено на ръка, рисувано е като... За да може да разбере този, който ти го възлага, как ще изглежда, трябва да му го нарисуваш. Няма как иначе. Обикновено хората не разбират от чертежи. Тоест, доста сложно е като материя. Та, просто ще ви покажа. Това са едни градоустройства в Кувейт. Това е в едно селище в Судан. Къщички. Национален конкурс София след 50 години. Бех още студент тогава. Втора награда. Те 50 години минаха. София ще остана същата. Това е пак един конкурс за София. Това е центъра, Ларгото, ако тук се вижда за какво става дума. Правихме конкурс, който спечелихме някаква награда от Купка или нещо подобно с Чудомир Павлов. Интересно е, че този света София, която се е вгледала на изток, се е вторачила. Ние имахме нахалство да я преместим и да я сложиме на запад, пред партийния дом и да гледа към Европа. Но тя така остана. И тук, не знам дали се забелязва, но това беха първите... Това, което сега направиха, да скриха старините, ние го предвиждахме още тогава да бъде направено. Това е градоустройството на Младост, което категорично не се реализира по много политически и икономически причини. Когато работехме с Чудомир, целият Младост се обхваща Боливар Малинов, на общественото обсъждане аз ги питах, искате шанса или за да стане един булевард, който да бъде, или да стане като Дунава. Ръка с мостове и да минавате отгоре. Те казаха, че нито едното, нито другото и го парцелесаха и нищо не остана от него. Това са едни други проекти. Това е една болница. Това е една друга болница. Нощната болница. Това с Евгений Зидаров, Бог да го прости. Правихме това в Триполи.
Това е Пирогов. Цялата реконструкция, модернизацията на Пирогов. Огромна болница, която трябваше да стане, която това е съществуващата сграда в момента. Всичкото това трябваше да стане един нов комплекс. Вместо това Пирогов в момента се кърпи от всекъде. Това е една друга болница, която е в Ауин. Това е една поликлиника, която е част от поликлиниката в Ливия. Това е едно изследване пак за една болница, която е с хеликоптерна площадка тук отгоре върху болницата. Ставаше дума за Банкия да се направи такъв един център. Това е друг рехабилитационен център. Един малък такъв практик, който беше за двора на Пета градска болница. Това е Ливан. Това е един конкурс за Акропола, който предлагах да се минава под земята и на асансьор да се качи човек горе, вместо да се катери по хълмовете, като цялата експозиция е направена отдолу под земята. Това е в Нигерия. Един универсален магазин с гаражи. Всичко това е правено на ръка, нали, да не го повтарям непрекъснато. Това е един център мемориален, който не се изпълни. Това е в Нигерия един атракцион, който е с огромен център, беше много голям. Това е конкурсът за сградата при Руската църква, който отпадна, защото трябваше твърде много нездрави интереси се намесиха. Към краищата общината плати местото на собственика и с това се приключи. То беше сменено няколко пъти. Това е Министерството на петрола в Сана, Йемен. Това са интериори, силози, театър. В Емиратствата. Това е един международен конкурс, първа награда за общинския център на Хараре. Грамаден макет, който носихме с нас. Общо взето, компютъра сега го прави това целото нещо. Ние нямахме компютър. Всичко е чертано на ръка, денонощно горе-долу. Това са едни банки в Египет. Доходни сгради, пак там. Просто зато разликата между нас и колегите, които останаха в т.е. които работеха в България, беше, че ние можехме да си позволим да правим свръхлуксозни сгради, като това, което сега правят почти всички. Тогава възможно за България нямаше. Имаше панели, с които трябва да се работи и нищо повече от това. Че тези проекти, които виждате, които ви показвам, е от времето на панелното строителство в България. Не е след това. Но шансът при нас беше, че можехме да работим в такива... Това е на Слънчев бряг един хотел, който е построен. За съжаление не изглежда така, защото собственик просто го... Това е хотел в Нигерия. Това е един приют за деца без родители.
са разни къщи, които тук сме строили на Гласва. Има на Витоша, има. Това е на Министерство на външните работи на сграда, която се реализира. А това е една... пак беше някакъв конкурс, който правихме. И нямаше как да го онагледа. Това е на брега на морето и това е една вила, мисля, че е на 3000 квадратни метра е направена. Резиденция на един от шеховете. И нарисувах един хеликоптер и все едно, че отгоре от хеликоптера се гледа. Това е самата вила. Има зоологическа градина вътре, какво ли няма? За децата и за това са едни театри. Вили разни в около София. Къщи. Част от те са построени, т.е. построени са. Това тук е на Солни пазар един конкурс. Сградата не беше лоша, но и там се намесиха интереси, които... Това е на Витоша една сграда. В момента това, което го виждате тук, добре изглежда. Първо, това вече не е така. Второ, тук всичкото това е надзидано и е по съвсем друг начин е направена сградата, ликвидирана. Това беше в Сирия преди войната. Искаха да направят един небостъргач, от който да се вижда през голандските възвишения от другата страна в Израел. Не го построих иначе като проект. Това е един хотел на Свети Влас, който направихме. Това е изпълнен, функционира. Това е тази сграда. Точно преди това беше атентата в Америка на двата остъргача. Проблема беше там, че когато удариха асансьорната така, ядрото вътре, хората не можеха да се евакуират. И аз им предложих да направим две, така че едната ако пострада, все пак говорим за много такъв район, опасен. А е границата между Сирия и Ливан. Да може да се прехвърлиш от едната гледка в другата. Това вече е правено на компютър, не е правено на ръка. Ако бих измислил, те са по зеления цвет, горе има един кристал зелен, който с лазер отдолу се активира и в небето свети като звезда такава. Това е в в Рила. Един хотел. Пак долу на морето. Това са разни дизайнерски неща. Еми, не знам, да не ви отекча с толкова... Ако нещо друго искате да ви покажа.